защото може би пък и да се окаже, че това ще е единствения му хеттрик с екипа на Левски, но формата, която демонстрира, пък показва само едно, че доверието, което Станимир Стоилов му оказа, се отплаща и този футболист започва да се чувства все по-комфортно на стадион Георги Аспарухов. Аз съм Мартин Томанов и с Деси Францова ще правим анализ на двубоя. Самия резултат като че ли води до това, че анализите не са кой знае колко много меродавни за днешния двубой, но все пак има неща, към които е хубаво да се отправим и да говорим. Здравей, Деси! Мнението ти 7 на 0. Да, отбор от втора лига, но все пак осмина финал в турнира за Купата на България. Добър вечер от мен. Със сигурност Станимир Стоилов и феновете би трябвало да бъдат доволни, не само заради този разгромен резултат и то пред привържениците на стадион Георги Аспарухов, но и заради играта, която показаха тези момчета, защото освен, че виждаме големия герой Билал Бари, отбеляза хеттрик, нещо за което наистина така последно време едва ли някои хора са очаквали да се случи изобщо. Е, случи се, определено има подем в играта му и, както каза и ти, доверието, което доста дълго време му даваше Станимир Стоилов без да получи нещо обратно. Този път беше оправдано и в последните мачове, разбира се. Но пък със сигурност положителното е, че освен, че Билал Бари блесна, това успяха да направят и много голяма част от останалите. Днес наистина колектива на Левски по-скоро заслужава похвали, защото и Марин Петков, който отбеляза гол